Като втори, може би най-важен въпрос, който се появява в главата ми, е въпроса какво целя, какво цели аза ми. Като човек, който се занимава с писане, съм човек, който доста често е разсъждавал на този въпрос. Защо го правя? Защо се опитвам да изкажа това? Какво целя? Тоест, има ли разлика между човека, мен, аз сега и аза, който пише? Има ли разлика между мен и главния герой? Ако аз съм планувал да напиша произведение, което е просто излияние. Тоест, има ли разлика? Целта на мен и целта на героя различна ли е? Аз ли съм него? Може би въпроса кой съм аз и въпроса какво целя са много близки, но не са един и същи въпрос. Да предположим, че отговора на първия въпрос, кой съм аз, е отговор никой. Тоест, ако аз съм някой, който се смята за никой, това би ли значило, че аз нямам цел? До известна степен. Аз съм никой и може би най-точният отговор следващ е аз не целя нищо. Защо? Не мога да дам отговори на този въпрос, но ми се струват достатъчно навързани, достатъчно коректни. Тъй като аз имам спомени, имам представа какво не харесвам, но това дава ли ми право да кажа смело, да заявя, че знам какво целя. Моите представи за следващи бъдещи случки, това ли е моята представа? Това ли е моята цел? Не мисля. Не смятам за редно така да разсъждавам. Лично не ми подхожда. Когато ям, не целя нищо. Когато тичам, не целя нищо. Дори когато стоя тук, не целя нищо. Всичко в главата ми е празно. Главата ми е празна. Когато пиша, да, имам идея какво ми се пише. Или съответно нямам идея. Впоследствие идват думите. Но никога не целя нищо. И това ме радва. Това ми дава мир. Защото когато целя нещо, тогава съм неспокоен. Тогава не се усещам реден, не се усещам точен. Не се усещам в крак с всички природни процеси. Защото и те не целят нищо. Те просто се случват. Това не значи обаче, че съм разпилян. Точно безцелието в най-чистия вид помага за подредбата. Помага за премахването на насилствените наложени норми. Те освобождават, следователно те подреждат.